Gilman, na sulite na mor. И на всяка да има овце. И в автобуса, и извън него. Малко духа. Ще ядем. Ще ядем. Чай тази гадост да снимаме. Ще ядем. Cross over these barriers. You know, we have 17 fatalities, 17 deaths a year, roughly at the cliffs of Moher. Okay, so сега ще ги направим 18. 700 feet. You can have high winds, you can have different things happening. Most of these deaths are caused by people's stupidity, okay? People go across the barriers, they go out to the edge of the cliffs. You know, these are natural cliffs, they do collapse, they do corrode. Дойдохме. Това не е ли това, сме там? Сега тук там не още пътя и край да се скръх, така ли? Пасваме обратно ли? Рекламно лице на Shell. Да, много яко. Жоро се разболява и реши да спи. Ето това е Жоро. Върнахме се в Дъблин. Сега отиваме да оставим багажа и време за бира. Колко часа? 7:30. Да. Колко часа, да. Това трипче, на което ходихме с The Paddy Wagons, така се казва фирмата, ни зелени рейсове. Шофьор беше страшно ентертейнинг. Много шиги пускаше през цялото време и много интересни истории разказваше. И горещо препоръчвам, ако някой се озове в Дъблин. С табаско и подправка за шкембе. Какво ще правиш? Ще ям стриди с табаско и подправка за шкембе. Ама хубаво ли е? Как мириш? На море. Ми мириш на подправка за шкембе.
И жълтата добре, достатъчно. Ще да направиш заключително соло. Не. Закачавам беше хубаво. Аз съм твоя. Бяха задържали багажите, да. Ти беше много тогава. It's okay. Ей, ето ти. Ей, супер. Явай, Ели.